Хора, вече съм в началото на 11-та гестационна седмица, което означава, че другата седмица ми предстоят едни от най-важните изследвания по време на бременността, а именно фетална морфология и биохимичен скрининг. И тук идват моите вълнения и моите притеснения, които няма как да не споделя с вас. Вълнувам се много, че ще си видя бебенцето. Вече би трябвало да се вижда много по-добре. Така че много се вълнувам. И ако е застанало в подходяща позиция, евентуално ще разберем пола. Ако всичко е наред, то преминавам онази граница, след която се смята, че риска от спонтанен аборт от 30%, което не е никак малко, спада на 1-2, което не е 0, но няма как да не отбележим, че разликата е съществена. Така че моето спокойствие значително ще се увеличи. И тук идват моите притеснения и всъщност не само моите, а на всяка една бременна жена. Дали всичко е наред с бебенцето? Миналата седмица, без да искам, попаднах на един пост на една жена, която точно като мен отива в 12-та седмица на фетална морфология и се оказва, че бебенцето е спряло да се развива още в 9-та седмица. Някои ще кажат, много е рано, спокойно, ти пак ще си забременееш, не го мисли. Е, да, ама не. 12-та гестационна седмица, вече коремчето ти е пораснало малко. Обичаш си го това бебе, свикнала си си, че си бременна и си го очакваш и тръпнеш. Хормоните ти бушуват. Няма как. Такава загуба винаги ще е тотален шок, така че колкото и да ни се иска всъщност да си затворим очите, няма как. И аз не искам да мисля тази мисъл, но ето, такива неща се случват, има ги и за съжаление нито една от нас не е застрахована от подобно нещо. Моя корем расте обаче, което ме успокоява, плюс това вътрешното ми така усещане, че всичко е наред и наистина надявам се всичко да е наред. Второто ми притеснение. Една приятелка ми се обади, разбрала от предаването, че съм бременна и тя също е бременна и ми се обажда да ме предупреди за нещо. Тъй като аз съм на 38, а тя е на 39, предупреждението е, че биохимичният скрининг само заради възрастта автоматично ще излезе с висок риск. Защо? Защото в софтуера, който изчислява въпросния риск, освен данните от феталната морфология и кръвните показатели, се вкарват данни като раса, други заболявания и възраст на майката. И заради високата възраст, риска автоматично е висок. На нея директно са и казали, отивай на амниоцентеза, което е шок също, и това си инвазивен тест, който крие риск от 1-2% прекъсване на бременността. Пък и самото изследване така звучи доста неприятно, да ти влязат с игла през корема. Бла, не искам да го помислям. Та, потърсих в интернет. Лекарите казват, не дайте да търсите там, има много глупости и може би са прави, нали? Обаче, скъпи доктори, освен вашето мнение, всички ние искаме да чуем опита на хората, които са минали през същото преди нас. Пък и живеем в 21 век, интернет има, хората споделят, така че защо да не четем. Аз го направих и всъщност се оказва, че много майки на 38, 40, 42 години пишат същото нещо. Казват, не дейте да си правите труда да правите биохимичен скрининг, риска ще излезе висок само заради възрастта. Направете си неинвазивен пренатален тест. И тук идва моята мисъл, тя е, че може би не е добре директно да се пропусне биохимичния скрининг. Евентуално вътре има някакви данни, които са важни за лекаря, не знам, ще си направя консултация. Но със сигурност моето решение е да си направя неинвазивен пренатален тест, просто за мое спокойствие. Не си представям да си направя биохимичен скрининг, да излезе рисков, те първа да търся, те първа да чакам резултати, да съм стресирана 10-15 дни. Просто не искам да си го причинявам.
Така че следващата ми стъпка е да потърся в интернет, да си направя консултации, да си избера тест и да го направя. Това е.